Здравейте, приятели! Днеска снимам малко по никое време от малко по-различен сетинг, така да се каже. Виждате. Всъщност мина толкова време, откакто съм снимала, че може и да не помните вече какъв ми беше сетинга. Не бих се очудила. Извинявам се, че отсъствах толкова дълго време. Не беше това моето намерение. Възнамерявах да снимам малко повече, да се върна към писането след, знаете, катастрофата, която преживях и която ме разтърси. Но обикновено, както всички сме наясно, правим си планове, обаче някой някъде се смее. Просто случиха ми се много неприятни неща, практически последователно продължават да се случват. Имах и здравословни проблеми и така нататък. Не бих желала да навлизам в подробности, но просто от няколко дни в мен се загнезди истинското желание да започна отново да пиша на моята страничка, която също малко или много опустя. И някак си ми се възвърна желанието отново да снимам видео. Знаете, че не правя монтажи, знаете, че снимам обикновено веднъж и това е. За мен е важно да съм автентична. За мен е важно всички да сме автентични. Автентичността, за съжаление, е нещо, което в днешно време хората определено забравят, че най-важно е да сме истински и да сме уязвими и да сме открити. Затова аз не се притеснявам пред вас да се покажа несресана, негримирана, с сенки под очите, тъй като да, все още водя битка да възстановя нормален цикъл на сън, нормален цикъл на хранене. Всички здравословни проблеми, които имам в момента, проистичат от това. Трудно ми е, продължава да ми е трудно, няма да ви лъжа. Но някак си отвътре желанието се появи и съществува. До голяма степен то е подкрепено от две прекрасни души, двама прекрасни човека, с които съдбата ни събра преди време и с които направихме едно събитие миналият уикенд. Две прекрасни вещици. Се събрахме така, трите вещици нищенарки. Изтъкахме едно прекрасно случване. И с тяхна подкрепа снимам и днешното видео. И с подкрепата на много други от вас, които знам, че сте тук. Така, в днешното видео просто след като имах да направя тези малко лични споделяния, искам да направя нещо простичко. Да кажем, завръщането ще бъде свързано с нещо доста простичко. Просто искам да ви покажа с какви нови колоди се здобих и да ви разкажа малко за тях, до толкова доколкото знам, тъй като все още не ги ползвам в практиката си, освен една. Колоди, които някак си някои от тях ги потърсих, но в процеса на търсене, нали, конкретните колоди сами ме намериха. Това са 3 колоди, с които се здобих тук от България, и 2 оракулски колоди, с които буквално си ме намериха при, така да кажа, годишното ми пътуване до Франция. Така, първата колода, която ще ви покажа, е една колода от класическо таро, колода на Чиро Марчети.
От доста време насам в мене напираше някакси желанието да се здобия с ново класическо таро, с което да работя на ежедневно ниво за себе си и за всички вас. Предишното не, че нещо, някаква енергия се появи при него или нещо подобно, просто предишното таро някак си ми се изчерпа. Исках да започна наново, исках да започна на чисто, исках просто нещо ново да дойде при мен и то дойде. Прекрасна колода, в която всяка карта е с своя собствена картинка. Можем да видим на самата кутия. Това е примерно втори голям аркан, Висшата жрица. Виждате, картинките са изключително красиви. От другата страна на кутията магиосникът, първи голям аркан. Изначалния мъжки архетип, изначалното начало на всичко. Колода, която все още ми е малко мистериозна, въпреки че вече работя с нея. Не, че трудно ще ми се довери, не, че трудно ще ми се разкрие, но все още все още се опитомяваме с нея. Но мисля, че ни предстоят много хубави мигове заедно. Да, забравихме да минем и да пречистиме всичко с коши към банката земя. Напоследък работя с елемента земя много. От доста време просто... Да, едно време на стабилност, което си искам, едно време на вкореняване, едно време на създаване на нещо, което да остане в поколенията, сякаш ми се иска да дойде при мен. И може би това от своя страна провокира тези промени, които търся и които искам, промени, които да се установя в вече това, което наистина е мое и това, което наистина искам да сбъдна като мечти. Да, малко лирично отклонение, прощавайте. Другата колода, с която се здобих, всъщност, признавам си, колкото и някои да могат да го сметнат за несериозно, признавам си, че просто ми хареса заради заглавието, богините на любовта, и заради това, че всяка карта всъщност е с изображение на роза. Роза, която по някакъв начин се вплита в изображението на всеки един аркан. Изключително красиви, изключително изящни карти, изключително женски карти, но не по онзи начин, по който са женски картите на образите на свещената женственост. По един много по-фин и по-мек начин и същевременно изключително символичен. Ето ви, например, нулевият голям аркан или глупакът в класическото таро. Тук е The Void или празнотата. С изначалния символ на женствеността и яйцето, изначалния символ на женската креативност и творчество, змията Кундалини, и една роза, която овенчава всичко. И примерно ето малко на случайен принцип, четворка жезли, която всъщност е точно картата на постоянството, на това, за което сме се борили, което най-сетне се увенчава с успех, онова, което пуска корени и онова, което търсим, онова, което ни стабилизира и което всъщност да, си пожелавам. Ето виждате как примерно тук са вплетени розите и домът, къщата, коренът, който те носят. Изключително изящни карти. Много красиви, с тях все още не съм работила. Просто повикаха ме буквално заради заглавието и заради розите. По-скоро бих ги използвала не като класическо таро, както смятам да използвам колоната на Марчети. По-скоро бих ги използвала като символни за
отговорите, които търсим по отношение на креативното си бъдеще, по отношение на творческото си начало, по отношение на женската си енергия. Защото, знаете, винаги съм казвала, че не е въпроса мъжете да са в мъжката си енергия или жените да са изцяло в женската. Мъжката енергия без женското творческо начало е просто конска паци. Женската енергия без мъжката структура просто се пръска и се разлива и не води до никъде. За съжаление, имаме много подобни примери пред очите си, но това е тема за друг разговор. Някой ден обещавам ви, ще се престраша да говоря за целия фалш на така наречената женска общност и за всичко, което съм видяла и преживяла там. Просто няма да е сега. Другата колода, с която се здобих, е нещо изключително сладко. Котешкото таро. Таро с котки, което за мен е лично, освен таро с котки, се оказа чисто и просто една изключително артистична, красива колода, която те кара да се замислиш. Първата ми реакция, когато видях кутийката, беше точно, че това е Фрида Кало. Това е Фрида Кало, това е визионерът, това е този, който е способен да види толкова напред в бъдещето, че да може да постави себе си на първо място. Това е свободата, това е независимостта, това е всичко, което е една котка, всъщност. Интересното за тази колода, освен факта, че всеки един аркан е с образ на котка и отново много интересни и красиви картинки, е, че всъщност той има два допълнително големи аркана, за които ще пиша в страничката отделни статии. Надявам се да е в близките дни, така предновогодишно. Сега само ще ви ги покажа. 22-и голям аркан, който в това котешко таро се нарича Unity или единство. И говори за това как всички сме едно, как всички идваме от едно място, което, нали, би трябвало да го знаем. Как всичко е общо и как всичко идва от първоизточника, всичко идва от едно място. И 23-ти голям аркан, Грималкин, така нареченият, или така се нарича и самото таро. Тарото на любопитните котки на Грималкин. Авторът всъщност на тази колода е имал една изключителна котка, която много е ценял, наречена Грималкин, и конкретно този 23-ти аркан, който е въвел в неговата колода, е за мъдреца. Мъдреца, който ни насочва, мъдреца, който ни съветва, който не ни предпазва от грешките, за да можем да си научим уроците, но който ни подава ръка да се изправим, когато сме осъзнали грешката си. Но за тях ще пиша подробно отделно. Така, стигнахме до двете прекрасни колоди, с които буквално на практически случайен принцип се здобих, както се случва с всички колоди, с които се здобивам как да кажа, годишното си поклонение до Франция. Шаманският оракул. Шаманският оракул, има много и най-различни шамански оракули, които можем да си намерим и тук в България. Този, когато се здобих с него, имах усещането, че е просто един от всичките шамански оракули, които могат да се видят и тук, но е просто на различен език, преведен. Но се оказа, че не. Оказа се, че това е оракул на духовете, предците и животните и растенията на силата в различни шамански традиции, всеки със своята символика и всеки със своите значения, свързани с духовете на природата и на земята,
които ни дават съвети и ни помагат да разрешим трудните ситуации. Изключително се радвам, че се здобих с този оракул. Предстои ми да се запозная по-подробно с него и ще ви го представям постепенно. Това е може би един от тези, които смятам да представя малко по-подробно по-нататък. Просто в момента все още сме на начален етап на опознавателно общуване, да го кажем така. И моето лично усещане за, може би, няма да кажа най-ценните, защото знаете, всичките колоди и оракули на мен са ми ценни. Може би задълбочената колода, с която се здобих напоследък, е този прекрасен алхимичен оракул на Земята. Както казах преди малко, от доста време насам усещам желанието да общувам с елемента Земя като такъв. И просто този оракул буквално ми попадна в ръцете. Тук всяка карта ни показва растение, кристал, елемент, духовна мъдрост, която отговаря на въпросите, нали, които си задаваме. Същевременно ни дава тази стабилност, тези корени и тази котва, от която всички се нуждаем, независимо от това признаваме ли си го или не. Изключително много подробности и информация можем да добием само от една карта тук, просто следвайки свещения език на светлината и земята. Изключително няма да кажа тежък, няма да кажа труден оракул, но оракул, който усещам, че на мен самата ще ми даде много отговори. И за това намерението ми е също да ви го представя по-подробно, започвайки от следващите дни и седмици. Защото да, той е свързан с Земята, той е свързан с този елемент, който аз усещам отдавна, че трябва да работя повече върху него у себе си, и мисля, че тук ще намеря много отговори за себе си. И така, приятели, благодаря, че бяхте до мен, благодаря, че ме подкрепяхте през цялото време, докато отсъствах. Надявам се наистина да мога да се завърна вече усилено. И благодаря ви наистина. Трудно ми беше, все още ми е трудно. Продължавам да се боря и знам, че ще успея. Дори само заради факта, че нямам друг избор. Което ме навежда на мисълта, последното, което искам да ви споделя. Да, това, че нямам друг избор, прозвуча много фаталистично. Човек винаги има избор. Някой избор е по-труден, друг е по-лесен. Но най-вече, може би, това, което исках да кажа, е, че можем да разчитаме само и единствено истински на себе си. Да, всеки един от нас има хора около себе си, приятели, семейство, по кръв или по душа. Но истински можем да разчитаме само единствено на себе си. Ако сами не решим да се вдигнем, ако сами не решим да прекъснем токсичните си връзки, да излезем от токсичните ситуации, ако сами не решим да се борим, няма кой да го реши вместо нас. Просто няма кой. Така че в този смисъл, независимо от това колко хора имаме до себе си, всеки един от нас е сам, когато реши да вземе решението да се изправи или не. Аз се изправям, все още се изправям, все още ми е трудно. И да, и за това ви благодаря. Благодаря, че бяхте до мен, благодаря, че продължавате да сте до мен. Благодаря, че ме слушате, благодаря, че ме търпите без грим и с турбички. Благодаря. До скоро, приятели.